Здравейте, приятели! Вчера май имаш само едно видео. Извинявам се, че е имало само едно или два клипа. При така ви обещавам, че ще е най-готино ният ви ден. Не го пропускайте. И днеска ще направим ду-ду-дуп. Първо ви трябва ду-ду-ду-дуп, ду-дуп-ду-дуп-дуп. Второ ви трябва ду-ду-дуп-дуп, ду-ду-ду-ду-дуп. Ако ви е бил гаден денят в училище, просто чуйте жингабал, бал, жингабел рок, жингабел рок, жингабел рок, жингал бабал бал, бабал бабал бал, жингабал бал, бал бал бал. И това сте всички в туалетните. Малко не съм добре с кашлица огромна. Спирам го на пауза. То стана като някакво. Го направих. И сега трябва да го чистя. Аз съм неумната да се сплюя. И то на чорапа му. Ще го дам някой ден за пране. Как можах? Не, няма да ви го показвам, да ни повърнете. Защото аз самата да ще повърна. Извинявам се, че поспирам, нали ви казах защо. Имам харема. Ето чувате каква е силна. Затова не съм на училище и правя на толкова рано клип. Правя храна за Мими Кити. Ще има втора част котето.